Хижи родопски партизани. Туризъм. Малко свети слънцето, но... Колко каза? 65 места. Добре дошли. Хижи родопски партизани. Хижи академик. Що я кръстих академик, бе, като си беше родопски партизани? Така ли? И сега, вече не е приятно родопски да се чува партизани, нали? И ще тървим американски партизани. Телефон е непрекъснато в мене, дам на МП, защото глобово се губи. Храна тук нещо, вечери и това. Ако... Примерно става, може да се направи. Вите или пък вие да се носите, не е проблем. Значи тук е глобуски, но глобус се губи много охвата, затова по-добре МП. Да, значи давам тук, който е непрекъснато в... Да, ще се обадите 2-3 дена предварително, колко... Да. Ето тук се отива. За село Храбрино. И отсреща